Както ти е сгодно, важно... А черето е... Да, не, айде. Не, тежко, сега е Да, по-лесно, Значи, тази димензия да не е много различвате, от тази правец. Да. И тук, ама не толкова. По-малко тук от тази димензия. Повече, значи, продължва обработката на тесто, odnosno ламиниране. Нали? Това се вижда фаза ламиниране. Не, че мислим, не е лежане. Малко да Що? Малко да върши. Що ме тебе кажа? Толкова доволно ме остава. Олеята и близко. Барагърните. Значи, сега отма, който дойде до тази фаза. Гледаш на крайния, на крайния. Не на тази крайния, момента. На средината. И да не е много брашно, ти трябва да погледаш. И от средика да биде иска ширината, от сега колкото по-тесно, нали ти дойде празно. Сега не искам, това не трябва да не. Ще ти излезе. Не е толкова. Не сте ви. Не да се мачи, не да кажеш. Балона сте на шараш. Сега още 10 минути нека се отмори и вече ги формираме. Айде, айде. Не трябва да чекам. Още 5 минути.